Темата синя зона определено е тема, която ще повдигне адреналина. А за някой от вас съм убеден, че ще бъде и даване на тон за предизборно говорене. Но разумният разчет на предложенията, които са направени за промяна и изменения в наредбата за регулиране на транспорта и безопасността на движението в Кърджали, показват, че те са належащи и основополагащи за един град европейски, който иска да се намира от по-добрата страна на Европейския съюз. Убеден съм, че всеки един в тази зала иска такъв град европейски, но не от лозунгите и предизборните приказки, а от реалността. А това преминава именно през тази наредба. Преминава след това и с асфалтирането на пътищата, което предстои през лятото. Светофарите, облекчаването на големия трафик през града. Внимателно разгледах предложенията за промени в наредбата и мога да кажа, че експертите към общината са си свършили много добре работата. Убеден съм, че след тази сесия синята зона в Кърджали от все повече граждани и гости на града ще се възприемат не като наказание, а като един механизъм, изчистен от към грешки, недоразумения, работещ за създаването на по-добър ред по улиците и булевардите на град Кърджали. Благодаря ви.